Коската за пръв път на ски. Ще ме блъснете! Как е, Коска? Добре. Харесва ли ти? Да. Да, посадък. На този лист вече дават с ски. Дават ли с ски? Да. Но каската що не сложихте? Защото трябваше да махна шапката. Ще я махнеш? Не, като почне да се пуска сам, смисъл, сега няма нужда, аз няма го пускам. Искаш ли да се пуснеш самичък така към тати? С скичките. Да паднеш един път да усетиш как е да паднеш. Да не се откаже. Не. Да не се откаже, ако падне. Ай! Дръж се! Заец! Ну, заец! Они са да спим. Айде, тате, отиваме на... Тръгвате ли? Айде, давай. На лифта ли отиваме? На един лист отиваме. Айде, отивайте, аз идвам и аз.